Яблоко, ако не е пишка. Не мога да опрацете. Абе, нали имаше едни папарани, деца се занимаваха с едни бои? Автобои ли бяха, какви бяха? Да. Дето едно, а три го боецаха, зелено, такова. Е, пати зелено. Кого виждаш от... Метеорица има. Да. 15-те ли попа? Ай, още, ти се проверяваш ли?
Валенци, има един много яки жанки. Головичката, бам Георги, головичката. Ще изгният губите, брат. Мале, то ми пас резервното губа да си взех. Къде ще ги качиш? Окей. Thank you.
Другия път гор са да си купиш. Ама не автобус с Корс, е не се стига. Да, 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 да
Да, я думаю.
Аз съм много ние нещо не обягнало на нас. Да,
Дай пак! Добре, давай! Не знам, скажи! 3.7. Нулирай! Усилваш? Thank you.
Ей, разбойник, ще взема, говори то.
Ajde, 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 ajde,
Ale jo,
ще влезе в порта. Уреда се отлипи. И пак ще му е малко. Не, чакай малко. Избърши! Избърши го! Стъклото се събра. Браво! Браво!
Браво! Хайде сега за риба. Сега ще стане гроба. Браво, Пешо! Давай. Ето тук има Диксо. Диксо, давай. Не става, бе, скоро.
А, не е факт архив. Давай да си му добър ще работа. Някой, ако има колани. Също, да. Ще има рекорда. Форда земи на папката джетата е с такова.
Марто, ама много пъти. Марто! Значи това на 550 евро го съм плащал, това без нито, викам без ДДС, без... Та добре, бе, моето беше 1,7. Иначе ти на АЗ-13 мога да дойде на една трета от цена. Но въпросът е, че в корсата беше такова. А има ли са моето модел за моите дизайн? Има за всичко, те ги правят къстъм веднага. Мисъл, казвам, само че се чака 2-3 месеца. Казвам се, ти трябва, казваш колко пада, колко... Следващата пулка ме е динар. Защото павката почти 4 месеца обучава. На Форда дойде веднага, 2 месеца дори ще чапа. А с митниците бързо ли го освободи? Да, ако е също като твоето окупа, твоите, като не знаеш се бързо. Няма проблем. Защото сега много ги бават на митниците. Мимаш ли си 2 часа, докато преведа ДДС-то? Еми, няма как. Той е едното без време. Ице, какво викаш и откъдем да прехвали някой да ти бел? Не, аз съм убеден, че съм объркал нещо от операция. С класика уреда на 33 вадиха 59,9. Ама класика е... Се извали по-малко. Ама тогава са се едно 12. Ама волтажа ми стои 13,9-13,8. Реално не ги да бъдам посилателни. Ти си много за нещо да бъдеш повече. Защо съм консерватив? Ние Варна идваме, два пъти. Идва. А, къде? Питай ги, къде са? Много хубаво си беше стадиона. Да, ама много бързо се разриваха. Полиция, молици. Да. Да ти кажат при нас как съм ги тренирал. До 2 часа бой до дупка, от 2 до 4 тишина обаче. И никой нищо. А и колко бяхме минали път? Демо е, че се върда ми скричат. Те стигам, че цели си ще стъкла. Така ли? Да. Аз усетих, че пърля нещо. Готка ли? Тук ще мерим без. Да, да минават и ти наказвам и да се тръгвам. Че викаш много на пеше. Тъщи ме там, а опачката какво става, колко човека правя на това? Кадърта е да слушат. Лоши ме става. Давай да сваме. Ай, угада. Да се? Да. Ако искаш, аз ще опишам кафе порция. Не, химикала. Ето. Не, кто е? Кое? Ако държат тези, не му трябва нищо. Ще гледаме микрофона, а то паза ще трябва да кара. Сега е шибата.
Момент. Готово. А! Ой, не съм подпира кота. Иска да слеза. Той иска да изчезне. Понятно, сделай.
Всички е тук, всички
ще бой, ще бой. Микрофона пътна. Така ли? Еми така. Е, че ние правим 153 с микрофона, долу ли да? Еми, аз ти викам. Така, и връщаме тогава. Еми, връщай. Да, връщи ти. Да. Ако има здраво, така го залепи. Да, залепи. Да. Емо, емо. Добре, май да си на врата. Сега ще върнем.
Добре, добре. Чакайте, чути си направо, докато е здрав. Много е здрав. Но беше добро, да. Оптимист. Докато е там, всички е болен. Всички е ток, всички е болен. Всички е болен. Той ще се точка добре. Много здрав съм чу. А какво така почти е? Генератор или не? Алармата. Не, не е Инвентара? Това е за охраска съм. А не, още. Чакай още. А той падна микрофона. Емиш микрофона падна. Така ли? Еми така. Е, че ние правим 153 с микрофона, долу ли да? Еми, аз ти викам. Така и връщаме тогава. Еми, връщай. А, връщи ти, да. Ако има здраво, така го залепи. Да, залепи, да. Емо, емо, добре, май да си замоиш. Падна! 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 Емо! Падна! Хе-хе-хе-хе! Да, да, да. Да, да, да.
Па на 25. 40 трябваше да отворя на врата. Сега ще върнем. Добре, добре. Чакай за 40 да пробвам, докато е здрав. Много е здрав. Но беше добро, да. Оптимист. Докато е там. Всички е добре. Всички е добре.